решение, точно така във вратата, Шахънска, топката в градата с разбъркване 1-0 в пол. Игра така много неприятно начало за момичета на Силвия Радойска. От тук нататък те със сигурност трябва да излязат от... И сега шанс с това дълго подаване за Северна Македония. Изключително опасна ситуация. И 2-0 в полза на западните ни, с което нашия състав ще остане с едва 4 точки и по този начин, ако не друго, то Северна Македония ще на Македония. Ето, ще има ли гол? Да! И България успява да ще толкова. Продължение. Поне според мен, така че нашите момичета имат своя шанс да изравнят резултата за победа. В този момент удар право в стената от страна Симона Петкова. Още един такъв и гол! Гол! 2 минути остават до края на двубоя, или по-скоро само съдията знае колко минути остават. От тук нататък въпросът е дали нашите